Здравейте! Здравните власти у нас с мнение за удължаване на строгите противоепидемични мерки. Дали можем да преживаем идващите празници с досегашните ограничения и така да помогнем на лекарите, за да се намали натиска върху болничната помощ? Това е въпрос, на който ние като общество трябва да отговорим честно, като всеки аргумент в едната или в другата посока трябва да бъде чут. За това ще говорим и днес в Още от деня. Ето кои са гостите ни. Какви са приоритетите пред българската енергетика и защо съдът обяви за незаконни цените на ток и парно? Разговор с Таско Ерменков от БСП. И още. Ваксини и мерки. Намаля ли натискът върху системата? Гост в студиото – доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на Българския лекарски съюз. Възможно ли е и трябва ли КЕВАР и топлофикациите да компенсират потребителите след решението на съда, че преди 3 години цените са вдигнати незаконно? Така започваме разговора с депутата от БСП Таско Ерменков. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Добър вечер на вас и на всички ваши зрители. Заместник-председателста на Енергийната комисия и именно заради това въпросът е към вас. Трябва ли да бъдат намалени цените и как трябва да реагира КЕВАР в тази ситуация? Това, което искам да кажа, че дали трябва да бъдат намалени цените или не е само единствено правомощията на Комисията за енергийно и водно регулиране. Решението на съда, което беше оповестено на Върховния административен съд за незаконност на цените, не е за незаконно тяхно формиране, а за неспазване на процедурата. Доколкото съм информирал, Комисията за енергийно и водно регулиране в момента пише писмо до съда, защото обикновено при такива случаи Върховния административен съд дава указания за по-нататъчни действия. В това решение такива указания няма. И ако не постъпят такива указания, два са вариантите. Единият вариант е КЕВАР да се самосезира, което е правило в миналото, и да спази процедурата, която не е била спазена според съда, за да узакони цените. Вторият вариант, ако не се самосезира, има възможност и за връщане на цените чрез прихващането им от сметките. Само искам да обърна внимание, че тук става въпрос за цени, които са за период май-юли, когато всъщност топло потребление няма, има само потребление на топла вода. Така че ощетяването, което така ориентировъчно е, би могло да настъпи, ако все пак Върховния административен съд изведе с указание да се компенсират потребителите, някъде в рамките, предполагам, на 10 лева. Вероятно, наистина щетите няма да бъдат огромни по отношение на потребителите, които са понесли. Но това е една червена лампичка. Защо се стига до такива несъответствия в КЕВАР и какво се случва в комисията? Тя само да кажем, че работи в условия, в които мандата на председателя е изтекъл, нов председател няма. Няма нов председател. Един от членовете също е с изтекъл мандат в Комисията за енергийно и водно регулиране. По непонятни причини в последния момент номинирания за нов председател на Комисия за енергийно и водно регулиране си подаде оставка, смисъл отказа се да участва в надпреварата, въпреки че в общи линии се считаше, че законът беше променен в последния момент заради него. Не мога да ви отговоря на въпроса какво става в комисията и нямам и право да се меся в тяхната работа. Все пак са независим енергиен орган. Но това, което искам да обърна внимание е, че има наистина неща, с които трябва да бъде подобрена тази работа на комисията. Пример са цените, които бяха определени за парно и топла вода от юли месец до сега. Те бяха определени на една сравнително висока цена на газа, която тази цена на газ и до ден днешен не е достигната. И в общи линии, по мои изчисления, без да твърдя, че съм изчерпателен и 100% прав, надзетите суми от топлофикация София до този момент са някъде около 15 милиона лева заради недостигане на цената на газа спрямо прогнозната, по която са определени цените на парното. Е, добре, това не означава обаче, само да довърша. Да. Това не означава обаче, че до година, от януари-феврари, няма да се вдигнат цените на газа до такава степен, че тези 15 милиона да се явят една възглавница, върху която да стъпят следващите ценови периоди, за да не се увеличава цената. Проблема е, че когато излязаха с фанфарите да ни говорят как цената на газа ще следва пазарните цени, пропуснаха да ни кажат, че няма как парното да следва тези цени, защото чисто технологично няма как да се измерва всеки месец
потребената топлоенергия, за да се привежда в съответствие с цената на газа. И всъщност този хаос е още един пример за непоследователността и непрофесионализма на правителството по отношение на енергетиката. Вие коментирате действията на правителството, но не трябва ли да се коментират и действията на КЕВР, който много по-прозрачно трябва да обявява как формира цената? Това, което вие казвате, че не са достигнати тези нива на газа в момента, не го знаят потребителите в тази подробност и може би няма да бъдат изненадани, ако през януари месец се каже, че ще се вдига цената. Това в подношение на ценообразуването и как се образуват тези цени, пак казвам, нямаме право да се намесваме, защото все пак е независим регулаторен орган. Но в дадения случай омбудсманът е предприял мерките, които са в неговите правомощия, за да призове Комисия за енергийно водно регулиране да приведе цените в съответствие с реалните цени на газа, което е и справедливото. Всъщност, тя дори казва намаляване. Тя не казва привеждане в съответствие. Тя казва намаляване. Да, това имам предвид и аз, че трябва да се приведат в съответствие с цените на газа, които са по-ниски от тези, които в момента са определени в решението ценовото на Комисията за енергийно и водно регулиране. И в същия този момент Булгаргаз запорира сметките на, или дава на съд Топлофикация София, като казва, че 110 милиона лева дълг Топлофикация София отказва да изплати на Булгаргаз. Какъв е този хаос, който се случва тук, господин Арменков? Цените са високи, потребителите плащат, но Топлофикация дължи на Булгаргаз. Ако вашия въпрос беше какво се случва, щях да отговоря хаос. А какъв е този хаос? Наистина това е непрофесионално управление, според мен, на Топлофикация София, превръщането и в една касичка за управляващите и място за назначение по политически причини, както между другото са всички държавни общински предприятия в България. И нещо, срещу което ние като партия сме предложили отдавна да мерки, като се приеме един закон за публичните предприятия, в които на конкурсен принцип менеджери, професионалисти да ги управляват, а не да са хранилка за политици с резултати, които всички виждаме и които са на гърба на обществото, защото държавните предприятия, общинските предприятия са мои, ваши, на зрителите предприятия и когато те губят, когато те се пръщат в хранилки, ние сме тези, които храниме навлеците, ако мога така да се изразя. Топлофикация обаче казва нещо друго. Те казват, че за последните 10 години значително са снижили дълга, който имат към Булгаргаз. А пък Булгаргаз, четох едни анализи, казва, че натрупаният дълг е натрупан докато Топлофикация София е била държавно предприятие. Топлофикация София продължава да трупа дългове към Булгаргаз. Нещо повече бих казал, че за загубата на Топлофикация София със всяка година нараства и за мен това е учудващо, защото подобна топлофикация в Пловдив при същите условия и със същите цени на газ и сравним начин на топлоснабдяване на своите потребители е на печалба, макар и малка. И затова още един път казвам, че управлението на Топлофикация София не е адекватно. Общината в София и общинското ръководство не вземат необходимите мерки това положение да се поправи, а може би и не иска да ги вземат тези мерки, защото така им е по-удобно и по-доходно. И в крайна сметка всички ние плащаме за това безобразие. Добре, какво правят общинските съветници на БСП в Общинския съвет? Повдигат ли този въпрос по всичко това, което вие коментирате сега? Доколкото съм запознат, да, и то нееднократно са повдигали въпроси, са привличали вниманието на управляващите към проблемите на Топлофикация София, но резултатите ги знаете какви са. Тези управляващи са глухи и слепи към това, което опозицията предлага и може би някой път на пук правят точно обратното, нищо, че то е катастрофално. Ние каним Топлофикация София, за да можем да разберем от нейния председател какво точно се случва там, но понеже заговорихме за Булгаргаз и този иск, в който е голям 110 милиона лева, някои анализатори казват, че парите са необходими на Булгаргаз, за да плати банкова гаранция за азерския газ, който от 1 януари трябва да потече потребителите. Парите са необходими на Булгаргаз за неговата оперативна работа, било за гаранцията за азерски газ, било за заплащане на количества газ, които той купува от Газпром или за количество газ, които евентуално би могъл да купува през все още неосъществената връзка през Гърция с този вече исторически интерконектор, който трябваше отдавна да заработи, но все още не е заработил.
което още един път показва, и аз искам да Бог да го подчертая, че правителството на Република България в областта на енергетиката е повече от напаст. Бих казал, че е по-скоро природно бедствие в областта на енергетиката това правителство. Много сте критичен. Каква трябва да бъде посоката, в която да се тръгне? Защото помня, че през годината именно парламента стабилизира едно друго голямо дружество и това беше мини Марица изток, държавните мини Марица. Отпуснаха се много големи траншове. Мисля, че 1 милиард лева се отпуснаха за стабилизиране. Това, което и аз и от парламентарната трибуна казах е, че в момента енергетиката в България, за съжаление, не се управлява от Министерството на енергетиката, се управлява от група депутати в парламента, които внасят съответните законопроекти. Между другото, искам да обърна внимание тук, за да не си кривя душата. Много имаме и ние предложения, които сме правили за стабилизиране на енергетиката в България, в това число и забраната за приватизация на Булгаргаз, Булгартрансгаз и за размразяване на проекта Белене и за Мариците в това число, за Марица Исток 2. Мариците наистина са в такова състояние от години наред. За Марица Исток 2, да. което беше чуто и беше прието и както виждате има успех в тази политика. Но когато става въпрос за приоритетите на България, ние трябва да обърнем внимание на нещо изключително важно. Това, което в момента се случва и което ни застрашава да се случи, че с това поведение на правителството и в Европейския съюз и в България, лъжейки навънка, че всичко България наред и ние ще се оправим и няма проблеми да спазваме изискванията на Европа за декарбонизация на икономиката, най-вече на енергетиката, а това по мерките на Европа и това, което в момента съществува е 2025 година, и лъжейки в България, че ние ще направим всичко възможно, нашите централи ще работят най-малко до 35-та година, няма да бъде успешно и само ще доведе до допълнителна криза в енергетиката на България. Затова това, което трябва да се направи е в стратегията, която отдавна трябваше да бъде готова, да залегнат онези планове за работа, да знаем каква енергетика искаме да имаме, какви производствени мощности ще развиваме, с какво ще заменяме тези 40%, които в момента се произвежда електроенергия от въглишни централи, в какви срокове ще успеем да го заменим, колко ще струва това нещо, какви пари трябва да вземем за хората, сделка, които ще трябва да се преквалифицират, как ще се рекултивира мини Марица изток, които ще престанат да работят, защото когато престанат въглишните централи, няма къде да се продават тези въглища. Всичко от това трябва да залегне. Натам ли трябва да бъдат насочени? Парите от зеления пакт, който сключи зелената сделка, която сключи Европейския съюз. Парите от зеления пакт трябва да бъдат насочени многопластово, с разум и в една логическа последователност, в която се опитам да обяснява в момента. Тоест да е ясно на какви етапи, какво трябва да се направи, с какви средства, колко ще бъдат изразходвани, какви ще бъдат резултатите. А не, както в момента правителството казва, дайте ни едни пари, пък ние ще видим как ще се оправим, а дали ще има резултати, не може да ви обещаем. ДПС даже на партийния си форум преди няколко дни стигна до там да заяви още веднъж водородна революция в България. Тоест да се премине на съвсем друг начин на производство на енергия. Доколко смятате, че това е реалистично? Думите революция винаги са ме плашили, независимо дали са политически или икономически или енергийни. Нямам нищо против, че водорода е едно от бъдещите направления за развитие на енергетиката, но това трябва да се направи в обозримо, не може да се направи в обозримо бъдеще. Т.е. днеска затваряме въглишните централи, утре започваме да произвеждаме енергия от водород. За тази цел е необходимо достатъчно допълнително електричество, за да може да се произвежда водород. Водород много няма как да се прави. Водород трябва да се прави с химически реакции, които използват електричество. Разбрах ви, плановост в това да се диверсифицира пазара. И логическа последователност в нещата, честност пред европейските партньори и пред българите, за да се знае какво, кога и как се прави, с какви средства и къде отиват най-вече парите, не в кои джобови чекмеджета. Последен въпрос. Енергийният министър твърди, че Балкански поток няма да бъде застигнат от санкциите от страна на Съединените щати, но изтече срока, в който трябваше фирмите да спрат строителството на Северен и Турски поток. Срок, който беше даден от Съединените щати. Трябва ли да ни притеснява новата администрация на Джо Байден? Вижте, Съединените американски щати си имат една политика, която защитава икономическите интереси на щатите. Напълно разбирам тази политика. Всяка държава се опитва да защитава интересите си, колкото е по-мощно, толкова по-успешно ги защитава. Което на практика означава, че ние
вместо да разсъждаваме как и по какъв начин ще се отрази избора на господин Байден за президент на Съединените американски щати, по-добре е да седнем и да си с нашите партньори да си изясним нашите интереси, да им обясним какви са нашите приоритети в развитието на енергетиката и да им кажем с какво може да се съгласиме, с какво не можем. Т.е. да търсим онези взаимно изгодни интереси, които са и в полза на американския народ, но не и във вреда на българския. Добре, разбрах ви. Благодаря ви за участието в Още от деня. Депутатът от БСП Таско Ерменков в нашото студио. Ето как продължаваме. Ваксини и мерки. Намаля ли натискът върху системата? Гост в студиото – доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на Българския лекарски съюз. Ще има ли продължаване на ограничителните мерки и след 21 декември? В студиото е доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на Българския лекарски съюз. Здравейте и добре дошъл при нас. Здравейте и добър вечер. Добър вечер. Какво се случва сега, доктор Брънзалов? 21 декември, дата на която ще се разхлабят мерките или по-скоро ще останат същите, за да запазим темповете на ограничаване на пандемията? Ние мислим, че мерките трябва да останат след 21-ви и по време на новогодишните празници. Да, това е тежко решение. Много хора ще са недоволни от това нещо, но цифрите не показват, че започва намаляване на новозаразените случаи. Напротив, сега в момента се образува едно такова плато, ако мога така да се изразя, но в никакъв случай ние не можем да кажем, че все още имаме постигнати добри резултати в овладяването на епидемията. Затова ние подкрепихме правителството в това решение и разбирам, че е много трудно за всички нас, но трябва да се направят някои жертви, в крайна сметка това касае човешки животи. Подготвяте ни, сякаш казвате, че вече решението е взето за след 21 декември. До кога да се очаква да важат ограничителните мерки на този етап? До кога ще го покажат цифрите? Защото ние не желаеме налагането на тези мерки просто е така, на пук на някой. Ние желаеме това, за да има по-малко заболели и по-малко натовареност на системата, защото тя наистина се задъхва. Искам българските граждани много добре да не разберат, защото вече почти няма човек от нашето общество, който да не е пострадал в най-близък план, в семеен, от заболял човек, не дай си Боже, и починал. И поне един човек от това общество, което е живял тази картина, който има близък лекар, който не се е прибирал по 3 дена, за да лекува пациенти, да убеди поне още един такъв, че да, тези мерки ще се наложат само за няколко дена и то е за добро на всички нас, за цялото общество. Апелирате към съпричастност. Усещам го в това, което казвате. Определено апелирам към съпричастност. И то не към съпричастност само за моите колеги, които на практика аз представлявам, които действително изнемогват толкова месеци и са на ръба на силици. Апелирам към съпричастност за цялото българско население, за да можем да си запазим колкото си може повече оцелели след края на епидемията, която абсолютно винаги съм заявявал, че съм оптимист. И ще и дойде и края. Въпросът е кога? Колко голям е натиска върху болниците? Чуваме през почивните дни, кмета на Бургас каза, че вече се притеснява от големия натиск в болниците, от броя на заболели. В Велико Търново вчера чухме, че няма лекари и се търсят такива и не могат да се намерят. Много ли са градовете, в които има такъв проблем? Аз почти не мисля, че има област в България, която да няма такъв проблем. Още повече моите колеги, които са прекарали заболяването и след това са върнали на работа, те все още не са напълно трудоспособни, за да могат да изпълняват своите професионални задължения преди да заболеят. Наистина имаме трудности и ние, но пак повтарям, не е най-важното как ще прекарат епидемията лечебните заведения. Да, това е важно, но много по-важно е как цялото общество ще я прекара, за да има по-малко заболели и по-малко починали. Ваксината е нещото, което се очаква от мнозина.
с голямо нетърпение и с надежда, че тя може да ограничи до някаква степен заразата. Кога да се очаква тази ваксина? Имате ли вече по-ясни и конкретни дати за това, кога ще започне вакцинирането у нас? Да, имам информация, че даже ваксина ще бъде одобрена по-рано от Европейската комисия по лекарствата и от Европейския парламент и в България ще бъде доставена даже преди Нова година, но това са неофициални данни. Надявам се, колкото по-бързо това стане, да започне вакцинацията в България. Тоест няма да се чака датата 29-ти за одобряване на ваксината в европейски мащаб, а по-рано. Бих се обвързал с дата, но имам такава информация, че малко по-рано нещата ще се случат. С дни. Колко дни са необходими, за да бъде и нашата агенция по лекарства, за да одобри тази ваксина? Едва ли аз съм човек, който може да ви отговори точно на този въпрос. Вие участвате в заседанията и днес участвахте в една среща. Че тук ще има много бърза реакция, защото ситуацията ни притиска. Първи ще се вакцинират лекарите и всички погледи са насочени към лекарите, за да се види колко лекари ще се вакцинират, как ще се приема ваксината от тях. Какъв е процента на медици, които заявяват готовността да си поставят ваксина? Последният процент, който чух, е 31%. Надявам се да този процент да расте. Имайте предвид, че много от моите колеги прекараха заболяването и все още се въздържат от имунизация. Това е основното оръжие против заразата COVID към момента. Всички лекарства, които са известни, те не го лекуват дефинитивно. Някои от тях помагат на определен етап от заболяването, но няма универсално лекарство, което да бъде третиран за болял пациент с коронавирусна инфекция. Основната защита я чакаме и тя ще се нарича ваксината. Днес обсъждахме с колеги в нашия екип, че когато лекар е убеден, че ваксината помага, по този начин той може да убеди и своите пациенти. Как личните лекари или лекарите в болниците ще обясняват ползите и рисковете при поставянето на ваксина? Има ли вече план за това? Личните лекари, ние първо искаме да ни се отговоря на няколко въпроса, защото към момента в България все още няма кратка характеристика на продукта. Няма действително заявен колко ще бъде траен имунитета след поставянето на ваксината. Нямаме насоки разпуснати, при кои пациенти тя не трябва да се пред. Ние ги знаем по принцип, но това трябва да бъде дефинирано в точно определена съответна документация. Ние да бъдем запознати с тези изисквания спрямо ваксината, за да можем да я прилагаме правилно. Естествено, когато един пациент се колебае, лекаря го посъветва да го направи, процента на тези, които ще си поставят ваксината, нараства многократно. Вие сте общо практикуващ лекар. Да. Колко пациенти имате? В практиката ли? Да. Около 2300 пациенти. Как ще ги информирате? Защото това не са никак малко хора. Как информацията ще достигне до тях? Ако знаете етапността в вакциналния план, пациентите, които първи трябва да бъдат вакцинирани, са тези от наречените рискови групи, които страдат от допълнителни хронични заболявания, които ние се стараем в извънболничната помощ да ги държим в нормални граници, за да няма декомпенсация на състоянието. Те са най-рискови. Ние ги знаем, те съществуват в нашите регистри и съответно ние може да се направим. Общо практикуващи лекари 20 години сами се научихме да си менеджираме практиките и ще можем да се справим и с това предизвикателство, което е голямо. Първо да ги издирим, да ги убедим, да им обясним, че за тяхните заболявания тази ваксина ще бъде по-скоро ефикасна и полезна, отколкото по някакъв начин може да им навреди. И съответно тогава може да постъпим към етапа на физическо поставяне на ваксината. Точно за това ви питам. Вие, лекарите ли, ще бъдете активни или очаквате от пациента той да търси информация да си постави ли ваксина и каква да бъде тя, защото има различни видове? Голяма част от пациентите вече търсят такава информация от нас и се интересуват активно. И аз определено така съм обнадежден, че голям процент от пациентите ще пожелаят да си поставят ваксината сами без ние да ги убеждаваме. Имам такива случаи наистина в практиката,
което е добре. Във всички случаи ще има работа и от двете страни, а не само между лекар и пациент. Трябва да има много по-широка информационна кампания преди поставянето на ваксината, за да може да се осъществи на по-голям процент от населението. Ние в БНТ започнахме такава информационна кампания, ако така мога да я нарека, с отговори за и какви са ползите от и рисковете от страна на ваксините, но трябва ли да има масирани клипове, показно поставяне на ваксини, убеждаване колко са полезни те? Виждате ли смисъл от това? Аз съм лекар и едва ли мога да дам съвети това как ще бъде представено в чисто в публичното пространство. Да, определено ще има такива. Има нужда от такива, как да кажа, изяви, защото стремежа ни е да бъде вакциниран по-голям процент от населението. Как ще се получи от наша медицинска гледна точка, веднага можем да отговорим. Но как ще се осъществи чрез вас медиите, например? Естествено, вие сте много силно оръжие. Четвъртата власт ще имате своето място. Да, вие ще помогнете по този начин. Казах ви, благодарен съм ви, че сте започнали такава кампания. Аз говорих без да изтъквам това, което правим на преден план. По-скоро друго е важно, но говорим за процента на тези, които ще се вакцинират или искат да се вакцинират, възнамеряват, но има и един друг процент, който ще се въздържи от вакциниране. Какъв трябва да бъде подхода към тях? Как трябва да продължават да живеят тези хора, защото COVID не си отива с това, че една ваксина ще дойде? Ваксината не е задължителна, тя е пожелателна. Тя е препоръчителна от медицинските среди. Към тях подходът трябва да бъде точно с тези методи. И второ, има много хора, които се колебаят. Това може би чисто българска черта. Чакай някой друг да я направи, па да видя той как се чувства. Чак тогава аз. Нали? В този аспект, ние, лекарите, първи ще се включим и ще се поставят първо на нас, което е правилен ход. Кажете сега. Защото едва ли ние ще се подложим на нещо, което ще бъде вредно за нашите пациенти. Кажете, доктор Брънзалов, започнаха ли да работят вече електронните направления за PCR, електронните рецепти, кога за антигенните тестове ще могат да се приравнят към PCR тестовете? Електронните направления, касаещи непосредствено тези първите, които се пуснаха от 1 декември, борбата с коронавирусната инфекция, цитирам PCR тестовете, пълна кръвна картина, диференциално броение на левкоцитите, този пакет, който върви и касае непосредствено коронавирусната инфекция, да, издават се по електронен път. На ниво издаване вече нещата са окей. Okay. А на ниво реализиране? Но обратната фидбак все още има какво се желая. Относно електронната рецепта има още няколко дена, за да бъде въведена. Аз съм много щастлив, че този процес вече проскърца и вече ще пенетрира и в останалите области нашата ежедневна практика. Определено е приоритет и тя е пример, когато всички заинтересовани страни работят в една насока, как нещата, макар и трудно, се получават. Защото никой не си е правил илюзията, че с прохождането на един процес всичко ще бъде наред. Знаете, едно малко дете, как са му първите стъпки, не са уверени, нали? Но постепенно нещата се изправят. Надявам се този процес да се разшири и да навлезе в колко си може по-големи области от нашата ежедневна практика. Днес на срещата в Здравното министерство, на която присъства и Здравната каса, и Българския лекарски съюз, взехте решение антигенните тестове да влизат в тази класация на измерването на пандемията. Кога на практика това ще стане факт? Надявам се, много скоро. Ние отдавна предлагаме този вариант. Антигенните тестове да върват преди, даже или паралелно заедно с PCR тестовете. Много специалисти вече се произнесаха по въпроса и те на практика са равностойни като израз на информация относно дадения пациент. Ще отбележим ли обаче пик в броенето и в отбелязването на пандемията, когато присъедините и този тип тестове към статистиката? Когато е обявен, сега дали една цифра е 3000 или 4000, определена само с единия тест, или общо са 10 000 дневно, но за 6000 не знаем кой е по-добрият вариант.
Тези хора са между нас и те ходят навсякъде. Те не са в системата, не са проследяват, не са карантинирани и буквално разнасят инфекцията в обществото. Какво означава една цифра, след като борбата, която трябва да се проведе срещу коронавирусната инфекция, ще бъде по-целесообразна по този начин? Добре, и последно вашия призив към всички, които ни гледат в момента, по отношение на мерките и на спазването им. Мой призив е да се доверят на специалистите, управляващи епидемията в България. Да, ще трябва да се понесат много, да кажем, трудности и лишения относно новогодишните празници, но нека стиснем зъби да преминат, да сме живи и здрави, както си пожелаваме всяка година, да прекараме празниците в по-тесен семейен кръг, само за си най-единствена цел да бъдем по-голям процент здрави и излекувани до година. Благодаря ви. Запомних едно изречение от всичко, което казахте. Запомних много, но едно изречение ми вдъхна надежда, че пандемията ще си отиде и вие сте много уверен, че това ще стане абсолютно скоро. Абсолютно съм убеден, че ще си отиде епидемията. Благодаря ви много, доктор Николай Брънзалов, още от деня. Така се разделяме. Довиждане от нашия екип. We'll be right back.